С новоизградения 7-километров обходен път на град Враца ще се подобрят пътните връзки между България, Румъния, Гърция и Турция. Това е единственият пътен възел, който свързва пътищата от цялата страна с двата основни изходни пункта – Дунав мост 2 край Видин и ферибота в Оряхово. Новото обходно трасе е изградено година след откриването на втория мост над река Дунав и увеличили се значително транзитен трафик в северозападна България. С пускането на обходния път, потокът от камиони и автомобили, който минаваше през Враца, се пренасочва изцяло. Направлението се използва като най-къс маршрут между Западна, Централна Европа и Бяло море, а също и като връзка между Европа и Азия. Може би има много значение този път. Може би за самата Враца като екологичен елемент, защото ще заобикалят автомобилите в центъра на града. За останалите по-лесни комуникации с другите основни пътища, така че мисля, че е много хубаво съоръжение. Това ще осуети много задръствания и няма да има такива проблеми. Както цяла Враца е в дупки, това ще реши много проблеми на шофьорите по окачване на колите и така нататък. Това е нещо много добро. Изграждането на обходния път на Враца се съфинансира от Кохезионния фонд на Европейския съюз и националния бюджет чрез оперативна програма Транспорт 2007-2013 година, приоритетна ос 2 развитие на пътната инфраструктура по трансевропейските и основните национални транспортни оси. Обектът се намира на общоевропейския международен коридор номер 4 и като участък от път Е79 по него се осъществяват транспортните връзки между 3 европейски държави. Трасето е с дължина 7 км, а инвестицията е за над 14 милиона и половина лева. Проектната стойност на обходния път на Враца е 90 км в час, а категорията на движението с капацитет много тежка е съобразена с всички европейски изисквания. По протежението са изградени 2 4-клонни кръстовища, пътен подлез, кръгово кръстовище и пътен възел. Има 8 хоризонтални криви. При изграждането на пътя е направена и реконструкция на електропроводи и реконструкция на оптични кабели, газопроводи и тръбопроводи, както и изместване на водопроводи. Изградени са и отводнителни канали. Единствената къща в непосредствена близост до новия път е укрепена с бетонна подпорна стена и камъни. Тази една година, бих казал и за по-малко от една година, имайки предвид метеорологичните условия, беше направен близо 7 км обходен път на Враца с 2 ленти по 3,75 метра. Освен това бяха изпълнени голям обем изкопни, насипни работи, отводняване, асфалтови работи, като конструкцията на пътя е за тежко движение,
за много тежко движение, 45 см трошено-каменна настилка, 16 см битуминизирана, 4 см биндер, 4 см плътна настилка. Бяха изместени голям обем инженерни мрежи по трасето, което позволи самото трасе да мине от тук. Направени са две кръстовища при Нефела и Криводол. Направено е кръгово движение, което виждаме. Съответно пресичане на ЖП прелез на линията София-Видин и един подлез, който е в така наречения Тромпет, тук в региона. Общо взето един сериозен обем работа, който бих казал се свърши в рамките на 6-7 месеца реална работа. За мен е удоволствие да присъствам днес на откриването на обходния път на Враца. Път дълго време чакан както от гражданите, така и от бизнеса в цялата ни страна. Знаеме колко е важен той за връзките ни с Румъния, с Гърция. Така че за мен е много голямо удоволствие, че виждам вече резултата пред нас. Обходният път на Враца значително ще облегчи пътния трафик в града и региона, а това ще доведе до намаляване на пътно-транспортните происшествия, увеличаване на пътния капацитет и спестяване на време чрез увеличаване на скоростта за пътуване. Значително ще намали и нивата на шум в града, вибрациите и вредните емисии. Очакванията са трафика през града да се намали с 80% и да се подпомогне икономическото развитие на Враца и целия северо-западен регион. Това е една част от коридор номер 4, която е част от цялата стратегия за изграждане на и скоростни отсечки по него и като цяло до изграждането му, така че да бъде наистина с това значение, което има като разположение и което засилва и геостратегическото място и на страната и разбира се на нашия регион. И конкретно за северо-западния регион подобна инфраструктура безспорно дава надежда и шанс за развитие. Плановете на агенцията са във времето да превърне и този участък в скоростен път, 4-лентов път, така че да можем да осигурим наистина 20 метров габарит от Видин до магистрала Хемус, така че да осигурим и по-голяма пропускливост на пътя. Знам какво се случи след като беше пуснат Дунав мост 2. Това означава 30-40 хиляди коли месечно повече. Това означава изключително натоварване и затруднение. Но се радвам, че Европа е упорита в предоставянето на средства за развитието на коридор номер 4. Има нужда нашата държавна администрация, правителството да обърне специално внимание, концентрирано внимание с насочване на средства, проектиране и изпълнение на коридор номер 4 или Е79 или пътната връзка между Видин и София.